И в състезанието на голямата шанса в Тронхайм, Норвегия. Втори и трети са също австрийци Даниел Чофенинг и Ян Хьорл, а Владимир Сографски зае предпоследното 49-то място. Времето с Красимир Стоев. Добра нощ. Добра нощ. Температурите към този час в страната са от 3 градуса в Смолян до 10 градуса в Пловдив, Хасково и Бургас и от минус 9 градуса на връх Мусала до минус 2 градуса на връх Мургаш. В София температурата е 6 градуса, относителната влажност на въздуха 85%, атмосферното налягане 944 хектопаскала. През започналото денонощие времето ще бъде предимно облачно с валежи от дъжд, значителни на места в предбалкана